Здравейте! Това видео е за Viral.bg. В него ще разберете топ 10 на дуетните трака, които ще се надяваме да се осъществят в скоро време. Нека започваме! На първа позиция класирахме Psy и Eminem. Мислям, че това ще е доста интересен дует. И двамата са бели рапъри и песента може да стане голям хит. Втора позиция Лейди Гага и Бритни Спирс. Това отново ще е доста интересен дует. Лейди Гага е доста креативна, пък Бритни е добре справя в танците и мисля, че дуета ще се получи добър. Трета позиция избрахме Ники Минаж фит Селена Гомес. И там мисля, че ще се получи добър дует. Може да е лиричен или клубен трак, но както се прецени. Четвърта позиция избрахме рапърите Криско и Кристо. Това ще бъде голямо рапиране. Очакваме да се случи скоро време. Пета позиция отново Селена Гомес, но този път с Ели Кулдинг. Шеста позиция Уиз Калифа и Eminem. Тук ще се получи, мисля, че добър дует. Както Eminem има добри дуети с Доктор Дре. Седма позиция Деми Ловато и Ники Минаж. Това ще е доста интересен дует. И двете имат доста добри песни и ако се работят заедно, може да направят още по-добра песен. Осма позиция Бейонсе и Джастин Бибър. Джастин Бибър направи доста добра песен с Ники Минаж преди няколко години и с песента държи още в напрежение. Но ще се очаква, ние от Viral.bg ще очакваме скоро и дует между Бейонсе и Джастин Бибър. Девета позиция Гери Никол фит Лора Караджова. Това ще е доста интересен дует. Да припомня, че Гери Никол записа дует с Криско тази година. И десета позиция Михаела Филева фит 100 кила. И двамата са от различни лейбъли, но може да се сработят. Ако желаят, разбира се. Това бяха 10 дуета, които се надяваме да се осъществят в скоро време. Това беше за Viral.bg. Харесайте клипа, споделяйте го в социалните мрежи, направете го вайрал. Коментирайте кои са вашите дуети, които искате да се осъществят в скоро време. И гледайте още видеа на Viral.bg. Благодарим ви за гледането!